професора. Искам да кажа, аз съм просто смъртен човек, не се смятам за гений. Професоре, не дейте убива всичко детско в нас. Как ще се просто смъртен човек? Искам да кажа, аз съм просто смъртен човек, не се смятам за гений. Но след като проявявам тази скромност, искрено я проявявам, искам да ви кажа, вече е време да се спре да се говори за рейтинги. Номер 1 в целия ефир е времена и нрави. Разбира се, не сме си съмнявали. Това е най-системно гледаното предаване в България. Аз мисля, че е най-системно гледаното предаване и на Балканите. Какво говориш? Цяла Европа е полудяла по професора. Новините, може би, са пред мене. Разбира се, и то на най-големите телевизии. Но те пък са в друг пояс, така че ние не си месиме капите. Те за това най-големите телевизии са си сложили новините в друг пояс, за да не им се наложи да си месят капите с професора. Са ги умесили, ме спука на работата. Номер 1 в целия ефир е времена и нрави. Аз съм просто смъртен човек, не се смятам за гений. Това е най-системно гледаното предаване в България. Това е. Това беше всичко от нас. Вучков, Танев и Угрински за тази вечер.